Здравейте! Аз съм професор Никола Овчаров. Човекът, който от 22 години проучва това свещено и тайнствено място, наречено Перперикон. Наистина, грандиозен град, който вероятно ще копаят и нашите наследници. Неговата история започва преди 7500 години, когато тук има едно преисторическо светилище. По-късно, в бронзовата епоха, тук има прорицателка, която дава съвети на хората за всяхното бъдеще. Ако вярваме на античните автори, тук са идвали хора като Александър Велики и като бащата на създателят на Римската империя Октавиан Август Гай Октавий. По-късно се създава една голяма римска крепост, която като средновековна, византийска и българска продължава да съществува чак до 1362 година, когато е превзета от османските турци. Сега, след 22 години разкопки, ние можем да видим напълно разкрития акропол с множество обществени жилищни сгради, храмове, самия дворец светилище, място, откъдето е започнало всичко и, разбира се, южният квартал, който ние проучваме през последните 5 години. Оказва се нещо невероятно. Точно зад мене виждаме една от най-големите, всъщност най-голямата църква в Родопите от ранохристиянския период, 40-метрова базилика, в която са се черкували хората преди 1400 години. В момента разкриваме цялата тераса, където попадаме на великолепната резиденция на епископите, откъдето е била духовно управлявана цялата Родопа. Но това е само страница от дългата история на Перперикон, книгата, която продължаваме да четем.